Добър вечер, България! Навън все още е студено, а лятото е толкова далеч. По този повод се сетих за един виц. Таткото пита дъщеря си, кой сезон е, а тя отговаря, лято. Абе, как лято бе, нали? Вчера те возих на жената. Е, какво лято може да е това? Ми, скапано, отговорила дъщеря му. Та така, по време на това скапано лято, единственото, което мога да направя за вас е да ви предложа един час забавление, с което поне малко да сгреете душичките си. А ето го и първият въпрос за днес. Колко е дълга брадата на педия човек? Ако знаете верният отговор и поне малко ви зарадвах със спомени от едни отминали времена, значи време е да се размърдате от дивана и да се запишете за участие. А сега е време да посрещна и днешните участници в този епизод. Първи при мен идва Петър, който успя в последният епизод да събори от трона му Николай. Добър вечер, Петър. Добър вечер. Ти измъкна победата само с 10 точки. Но, както казва Николай, той се гордее, че пада от млад човек като теб, който знае какво е дръсни пълни клечица, знае Иван Богоров и знае на всичкото отгоре и Бъд Спенсър. И така, Петър, готов ли си за следващият победен марш? Да, готов съм за една хубава и добра игра. Пожелавам ти успехи тази вечер и да видим кои са тази вечершни претенденти. Сега посрещаме и втория претендент в тази вечершния епизод. Добре дошли в последния печели. Здравейте. Здравейте, представете се, моля. Аз казвам Албена, от София съм. Завършила съм защита на културно-историческото наследство в България, но работя като бармен от много години. Защо не работите по професията си? Не беше вашето призвание? Другата професия наделя. Пожелавам ти успех, Албена. Благодаря. Да се видим на финал. Аплодисменти и за следващият участник тази вечер. Още един симпатичен млад човек влиза в студиото. Добър вечер, добре дошли в последния печели. Аз съм Антон, втори курс медицина. Защо се насочи към медицината? Това е доста тежка специалност. Тежка, но полезна, интересна. Пожелавам ти успешна игра, да се забавляваш, Антон. Благодаря. И, естествено, да се видим в трети кръг. А сега аплодисменти и за следващият претендент тази вечер. Добър вечер. Добър вечер, добре дошли в последния печели. Добре заварили, казвам се Петър. На 34 години съм, родом съм от град Пазарджик, работя в София, а свободното си време прекарвам в град Пловдив. Защо в Пловдив, Петър? Ами отговорът е много логичен, там е сърцето ми, оттам е приятелката ми, там живее и там работи. Аха, всичко затова е ясно. Аз всеки свободен ден съм в Пловдив. Пожелавам ти успешна игра. Благодаря. Забавлявайте се. Пожелавам успехи на четиримата от вас. Стартираме първи кръг в играта Последния печели. И това ще направи този от вас, който отговори правилно на въпроса, който преди малко зададах на нашите зрители. А той е... Колко е дълга брадата на педя човек? Албена? Брадата на педя човек е дълга един лакът. Абсолютно верен отговор, Албена. И ти получаваш правото да стартираш играта в първи кръг на Последния печели тази вечер. Педя човек, лакът, брада е детско телевизионно предаване, което се излъчваше по Българската национална телевизия и беше, между другото, любима рубрика на всички в лека нощ деца. Всички деца бяха влюбени в гласа на педя човек. А това беше гласът на Слава Рачева. Начало на първи кръг. А ето ги и нашите сфери. Катедрали, лисици, Роан Аткинсън и Рики Еповери. Албена, какъв ще бъде твоят избор за старт на първи кръг в Последния печели? Нека да открием играта с Катедрали за 5 точки. В коя съседна държава е изграден най-големият православен храм на Балканите? Петър? Гърция. Грешен отговор, Петър. Втори, трети и четвърти шанс са Албена, Антон и Петър. Антон, слушам те. Сърбия. Сърбия, Антон. Току-що ти носи 5 точки в твоята банка. Верен отговор. В Белград. И той се казва Свети Сава. За сравнение, тази впечатляваща височина, точно 79 метра, Света София в Истанбул изглежда направо нищожна. С нейните 56 скромни метра. А Свети Александър Невски, например, е само 53 метра висок. И така, Антон, твое право е следваща сфера. За колко точки? Лисици за 10. От какъв вид е лисицата, описана в Малкия принц? Албена? Сребърна лисица. Грешен отговор, Албена.
Петър. А, доколкото си спомням, е пустинна лисица. Аз приемам твой отговор за верен, защото да, това е пустинна лисица. И тя се нарича Фенек. А причината Екзюпери да избере точно Фенека за герой в своята книга е, че той наистина се сприятелява с тях по време на своята служба в Марокко. Пешо, следваща сфера и за колко точки? Ами, нека продължим с лисици за 5 точки. Какво име най-често носят лисиците в българските народни приказки? Петър? Кума лиса. Верен отговор, разбира се. И ти записваш 5 точки от твоята банка. В приказките кума лиса е символ на хитрост и измамничество. И така, Петър, твой избор е следваща сфера и за колко точки? Избирам катедрали за 20 точки. Коя британска група изпя песента Саграда Фамилия, която е включена в албум, който пък е вдъхновен от творчеството на Антонио Гауди? А верният отговор е Alan Parsons Project. Групата е основана от Ерик Улфсен и Alan Parsons. Заедно, между другото, те издават 10 албума, като техните композиции са в стил прогресив рок и софт рок. Петър, отново е твой ред. Следваща сфера за колко точки? Катедрали за 10 точки. Кой български политик прави предложение да се построи храма паметникът Александър Невски? Албена, слушам те. Цар Фердинанд. Грешен отговор, Албена. Петър? Ще пробвам с Петко Каравелов. Правилно пробва и току-що 10 точки влиза в твоята банка. Верен отговор! Точно така, решението за изграждането на паметник за светлия подвиг на освобождението е взето през 1879 година. Точно по времето на учредителното събрание, което се провежда в Търново, са дадени няколко предложения както за място, така и за име. Първоначално обаче е избран град Търново. След това е избран град София, защото така или иначе тя е избрана за столица. Петър, следваща сфера за колко точки? Ми нека приключим с катедралите. Катедрали за 40. Кой писател е автор на фразата «Някои хора остаряват като катедрали, а други като цървули»? А верният отговор е Момо Капор. Той е роден в Сараево, но прекарва живота си в Белград. Завършва живопис в Белградската академия за изобразително изкуство. Въпреки това той е по-известен с книгите, които пише. Той е автор на повече от 30 книги и също толкова голям брой драматизации. Петър, отново е твой ред. Рики е повер и за 10 точки избирам. Името на Рики Еповери неизменно се свързва с фестивала на италианската песен Сан Ремо. На кое море е разположен фестивалния град? Петър. Адриатическо море. Адриатическо море е грешен отговор, Петър. Втори, трети, четвърти шанс. Антон, слушам те. Лигурско море. Лигурско море, Антон, току-що ти донесе едни 10 точки верен отговор. Най-емблематичният е музикалният фестивал Сан Ремо. Но има и други интересни събития там. Има, например, конкурси за песни, посветени на Луиджи Тенко. Има парад на цветята. Има, между другото, и фестивал на фойерверките. Антон, следваща сфера и за колко точки? Продължаваме с лисици за 20. Кой американски музикален стил, предшественик на джаза, става много популярен в началото на 20 век? Албена? Фокстрот. Фокстрот не е стил, а е танц. Грешен отговор, Албена. Втори, трети, четвърти шанс. Пешо, слушам те. Ще заложа на свинг. Грешен отговор, Пешо. А верният отговор е рактайм. Началото на 20 век започва ерата на рактайм. Тогава е изобретено цяло съзвездие животински танци. Това са, например, танците катерица, патешка походка, куца патица, пилешко почесване, конски тръст, например, и разбира се, фокстрот, което означава лисичи бърз ход. Антон, отново е твой ред. Лисици.
С какво име е по-популярна чилотската лисица? Чилотската лисица е известна още като лисица на Дарвин. Защото един екземпляр от този странен вид е придружавал Чарлз Дарвин при известното му около светско пътешествие с кораба Бигъл. А лисицата, тя е тъмно-сива на цвят, за разлика от другите лисици. И има червена окраска на главата и на муцунката. Антон, приключихме с лисици и с катедрали. На къде сега? Роан Аткинсън 5. Кое е най-известното телевизионно превъплъщение, Петър? Мистер Бин. Верен отговор и 5 точки влиза в твоята банка, Пешо. Една от най-ранните телевизионни изяви на Роан Аткинсън като мистер Бин е на един комедиен фестивал в канадския град Монтреал. И това се случва през 1987 година. И когато програмните координатори го подреждат в фестивалната програма, Роан Аткинсън успява да изпълни скеча си пред френско-говоряща публика, а не пред английско-говоряща. Оказва се, между другото, че той има цел. Той иска да си направи тест. Дали ще бъде харесан и от не-англоговоряща публика. Пешо, следваща сфера за колко точки? Отново Роан Аткинсън за 10 точки. Роан Аткинсън е известен със страстта си към колекционирането на Петър. На автомобили. Верен отговор! И по-точно на спортни автомобили. Между другото, той има една много приятна колекция, която не просто я притежава, а и си я ползва. С една от тези много скъпи спортни коли, той на два пъти катастрофира. Като втория път беше точно преди 10 години. И тогава актьора се отърва с много лека травма на рамото. Но ремонтът на колата струваше на застрахователите 910 000 британски лири. Пешо, следваща сфера и за колко точки? Роан Аткинсън за 20 точки. В пълнометражният филм от 1997 година, мистер Бин, главният герой, има куп перипети с една картина. Тя е рисувана от американски художник и той се казва Джеймс Уислър. Кой е изобразен на тази картина? Пешо, слушам ти. Мисля, че това е майка му. Отново верен отговор. Ето, това е картина, която се нарича Майката на Уислър. И тя е спечелила своето място в изкуството, наред с други велики шедьоври, като Викът и Мона Лиса. След нейното първо представяне пред публика, картината е упреквана от английската критика, че е символ на скръб и траур. И това е, защото са използвани много тъмни и мрачни краски. Пешо, следваща сфера за колко точки? Роан Аткинсън за 40 точки. Каква магистърска степен защитава Роан Аткинсън в Queen's College на Оксфорд? А верният отговор е електроинженер. Докато освоява инженерната специалност в Оксфорд, той започва да участва в различни клубове, включително и в драматичното дружество на Оксфордския университет. Още тогава блясва неговият талант като неповторим майстор на скетча. Пешо, следваща сфера, а тя е само една. За колко точки? За 5 точки. От колко души се състои групата Рики е повери? Петър? Двама. Двама е грешен отговор, Петър. Антон, изпревари. Слушам те, Антон. Четирима. 5 точки влиза в твоята банка. Верно е, четирима са. Това са Франко Гати, Анджела Брамбати, Анджело Сочо и Марина Окиена. Антон, останаха два въпроса в сфера Рики Епори. За 20 точки. Кой писател е автор на романа «Богат беден»? Албена, слушам те. Арвин Шоу. Право в десятката. Верен отговор. Арвин Шоу е роден в Бронкс. И то в семейство на руски емигранти. Освен «Богат беден», други негови известни книги са «Младите лъвове» и «Вечер в Византия». А през 1977 година
Той пише продължение на сагата Богат беден, само че тя е с заглавия вече Просяк крадец. Албена, остана един единствен въпрос. В Рики е първи 40 точки, но ти сега нищо няма да правиш, защото рекламната пауза влиза във вашите домове. Ще се видим след секунди. Дами и господа, преди рекламата остана само един единствен въпрос. Рики и Повери за 40 точки. Те ще бъдат от много решаващо значение за всеки един от вас. Ето го е въпросът. За ролята в кой спектакъл Михаил Билалов печели театралната награда Аскер в категорията Изгряваща звезда през 1994 година? Пешо. В реда на отговорите в тази категория ще отговоря Богат татко, беден татко. Грешен отговор, Пешо. Албена, слушам те. Богат и беден. Грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Антон и Петър. А верният отговор е Мадам Бътърфлай. За ролята на Сонг Ли Линг. А защо този въпрос се намира в тази сфера? Мадам Бътърфлай всъщност е гейша, която е принудена да стане гейша, разбира се, защото е бедна. А тя е била дъщеря на много знатен самурай. Пишо Билалов е роден в Русе, в семейство на актьори. Израства обаче в Бургас, а по-късно завършва Витис, в класа на професор Николай Люскан. След като получава Аскер обаче, настават много трудни времена за българското изкуство. И той заминава да специализира в Париж. Но той прави и много други великолепни роли в други постановки, а една от хитовите му роли в една от постановки, които аз съм гледал, е Козата или Коя е Силвия. И така да видим какво става в края на първи кръг, последния печели. Начало е Пешо с 45 точки на първо място. Следван от двама играчи, които имат равен брой точки. Това са Албена и Антон. Петър, ти остана с 15 точки. Много малко не ти достигна, за да можеш и ти да се бориш за продължаване на тази игра. Къде видя твоите пропуски? Ами, значи от една страна въпросите не бяха никак леки. От друга страна знаех отговорите на поне 2 или 3 въпроса, но не успях да реагирам на време. И не на последно място, мисля, че нямах и късмет, защото, както виждате, точките са разпределени почти поравно между участниците. Аз ти благодаря, че беше част от последния печели. Изпращаме те с аплодисменти. Благодаря. Успех! Победителят трябва да притежава комплексни умения. На първо място знания, на второ място трябва да има бърза мисъл и на трето място, както вече споменах, ще му е необходим и късмет. От една страна, мисля, че Петър има сериозни шансове да повтори успеха си, но от друга страна, Албена, според мен, притежава завидни познания в областта на българското кино и музика. Това много често е решаващо за крайната победа, така че според мен някой от тях двамата ще бъде крайния победител. Така, дами и господа, Петър не успя да намери сили и да продължи във втори кръг. И за него участието беше на олимпийския принцип. Но борбата продължава, а историята показва, че тук борбата е най-сериозна. Но и предимството, което верните отговори дават, също е много сериозно. А ето ги и сферите във втори кръг. Олимпиада, кино, дуети и анимация. Правото да стартира играта във втори кръг получава играчът с най-голям резултат. Петър, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Да започнем с дуети за 30 точки. На твоите безброй въпроси не мога отговор да дам, но зная ти за мен какво си и аз какво за теб съм знам. Албена, слушам те. Предполагам, че въпросът е кой е този дует. Това са Богдана Карадочева и Стефан Данилов.
абсолютно верен отговор, Албена. Само с два верни отговора ти току-що поведе в класирането. Кадрите, които видяхме, между другото, са от мюзикъла «Телерезада» от 1974 година. Сценарият е на Хачо Бояджиев и в него участват още Георги Калоянчев, Георги Парцалев, Стоянка Мутафова и други. И така, Албена, следваща серия за колко точки? Нека да опитаме с кино за 30. Ето и нашата вятка. Айде сега да моите. Няма. Ясно, само че се качва и по-скоро, че сме закъснели. Не искам. Вижте кога трябва да спиш, нали? Утре може би ще ходите на екскурзия. Няма, кола да не е на вълесена. Добре, какво искаш? Искам да сме при тебе, нали ме баща? Друг път, сега не може. Утре е деня на строители и тая вечер съм на баща. Ами аз ще дойда. Неудобно е. Албена, слушам те. Мисля, че филма е «Любимец 13». Грешен отговор, мила моя. Втори и трети шанс. Петър и Антон. Слушам те, Антоне. Аз мисля, че филма е «Рицар без броня». Това е филма. «Рицар без броня». Отговорът ти е верен. Сценарият е Валери Петров, а режисьор е Борислав Шаралиев. И това беше прекрасният Олег Ковачев, който заради изпълнението си взема награда за най-добра детска роля от фестивала във Венеция. А великолепният Апостол Карамитов играе неговият любим Вуйчо, с който той много обича да си общува. И така, Антон, следваща сфера и за колко точки? Дуети за 50. Опазваше опасната ни тайна. Там някъде е край ресторанта скучен. Паркира мотопеда незаключен. Помолие е нашата клетва. Почти изречена на глас. Едва на 20 километра отдалечена от друга. Албена, слушам те. Песента е «Поморие», а дуета е Стефка Берова и Йордан Марчинков. Току-що Стефка Берова и Йордан Марчинков ти донесаха едни 50 точки и ти вече си водеща в резултат. Въпросът ще да бъде кой дует изпълнява песента «Поморие». Голямата си популярност, между другото, Стефка Берова печели след 1972 година. Защото тогава заедно с Данчо Марчинков те създават един от най-прекрасните дуети в българската поп-музика. И така, Албена, какъв е следващият избор за сфера и за колко точки? Олимпиада за 30. Албена. Мисля, че Олимпиадата е 2016 година. А това е отбора по ансамбло по художествена гимнастика. До тук съм с отговора. Това не е отговора на въпроса, който, ако ми позволиш, ще задам. На кое място се класира ансамблът по художествена гимнастика на Олимпиадата в Рио-де-Жанейро през 2016 година? Антон. Второ място. Грешен отговор, Антон. Петър! Ами, аз благодаря на Антон, защото се колебаях между второ и трето място и затова ще кажа на трето място. И това е верният отговор, Пешо. Ансамбълът е в състав Михаела Маевска, Ренета Камберова, Цветелина Найденова, Любомира Казанова и Християна Тодорова. А треньорката е Ина Ананиева. И така, Петър, следваща сфера и за колко точки? Олимпиада за 50 точки. И разбира се, това, което на себе си бях казала, да дам всичко от себе си, да дам
на това, на което съм способна, за това, за което съм тренирала, знаейки, че това е наистина вече последното ми състезание и последния ми шанс за спечелване на това злато. И мисля, че това беше най-силната мотивация. Бях страшно мотивирана, страшно концентрирана за участието си в тази гонка. Мисля, че нямаше сила, която да ме разсее, сила, която да ме разконцентрира върху това, което трябваше да направя. На кои олимпийски игри, Румина Нейкова? Петър? Румяна Нейкова става олимпийска шампионка на олимпийските игри в Пекин през 2008 година. Верен отговор и тези 50 точки гледат в твоята банка. Румина Нейкова участва в 5 олимпиади. Печели сребро в Сидни и бронз в Атина. Тя е и двукратен световен шампион. Петър, следваща сфера и за колко точки? Олимпиада за 80 точки. За това говорихме нещо невероятно. Направи това момче. Туш! Невероятно! След като победи с туш в четвъртфинала, сега отново този българин демонстрира сила и класа. Печели бронза по невероятен начин. Най-убедително. С туш. България с бронзов медал в категория до 74 кг. Борецът на видеото печели бронз по борба в свободен стил. Категория до 74 кг. И това се случва отново в Пекин през 2008 година. Кой е той? А верният отговор е Кирил Терзиев. Той има бронзов медал от Европейското първенство през 2009 година и сребърен през 2010. Петър, следваща сфера и за колко точки? Избирам анимация за 30 точки. Веднъж козелът покани Зайко да му помогне да съберат зелето от градината. Албена, слушам те. Ако не се лъжи, филмчето го даваха по лека нощ едно време, когато аз бях дете. Чешко е, ако не ме лъжат спомените. Казва се приказки по Чиповия храст. В главните роли Зъбчо Юшко и козела Яселко, който ми се заканваше е така. А това е въпросът, кога е тази Албена. Чешкият сериал наистина беше изключително популярен през 80-те и край на 70-те години. А между другото в България той е озвучен от Васил Бачваров, Бъчи и Петър Петров. Двамата тогава са актьори в Младежкия театър. Албена, следваща сфера и за колко точки? Да продължим с анимация за 50. Нашето семейство е сега пред вас. Аладар и Криста, Паула и Гейза. В малък дом живеем под небето чисто, смеем се и пеем всеки миг и час. Албена, отново те слушам. Филм е унгарски и се казва Семейство Мейзг. Отговорът ти е грешен, защото въпросът е друг, Албена. Видяхме отказ от анимационният унгарски филм Семейство Мейзг. Какво обичаш ли да казва майката? А верният отговор е... Ах, защо не се ожених за Пишта Хуфнагел? Помниш ли, Албена, тази фраза? Сега се сетих, но бях забравила, така ли, че нямаше да се сета. Най-емблематичната фраза в Семейство Мейзг. Между другото, Семейство Мейзга е създадено в периода между 1968 и 1978 година. Съдържа три части, всяка от които има по 13 серии. Албена, следваща сфера и за колко точки? Кино за 50. Хайде, пачо, слушам те. Има какво си говориш с тебе? Какво искаш? Кажи ти какво искаш. Направи го, давай, айде, давай! Махам се! Разбираш ли, махам се!
Не си тръгваш. Малко ти е рано още. Сега ще купаеш. Само това ли? Айде, купаде! Айде, купаде! Айде! Дали ли ще навинствам? Айде! Купай! Добре. Ще купае. Петър, слушам те. Предполагам, че ще попитате кой е партньора на Чочо Попюрданов. И това е Мариан Вълев. Има някаква странна телепатична връзка между нас. Северо-запад. Верен отговор! Това е подкаст от филма «Граница». Филмът е от 1994-та. Режисьори са Илян Симеонов и Християн Ночев. А сценаристи са отново Илян Симеонов, Християн Ночев и Емил Тонев. Това е първият филм, в който се снима Мариан Вълев. След това той заминава за чужбина и следващото му появяване е чак в «На лов за дребни хищници». Безспорно най-популярната му роля е на куката в «Под прикритие». Петър, следващата сфера, останаха само 80-ки в три сфери. Ами ще избера кино за 80 точки. Дай, по-бавно, по-бавно, по-бавно. Така. Стоп! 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 Как стопе, как стопе? Имаше текст! Сега става текст! Хвана атмосферата! Каква атмосфера, бе? Докуша ли виде? Улеко суд! Какво ще кажеш? Добре, добре, действуй. Абе, тежа кадър, ама дано да стане. Ще стане. Ще стане. Втори дубъл! Готови за снимка! Втори дубъл, снимка! Искам да ви кажа, че кошарата няма да стане на време, защото... Не ме занимавай с глупости! Отказ от кой филм гледахме? Албена? Снимки по никое време. Грешен отговор, Албена. Втори и трети шанс. Петър и Антон. Петър, слушам те. Дами канят. Дами канят е много далече от верният отговор. Антон, имаш ли решение на този въпрос? Дунав мост. Дунав мост на морето. Просто е така, за да кажеш нещо. Да. Трети грешен отговор. А верният отговор е равновесие. Това е филм от 1983 година. Режисьор не е Костатин Коцев, а е Людмил Кирков. Сценарист е Станислав Стратиев. И това е един класически любовен триъгълник по време на снимките на един филм. Равновесие печели, между другото, първа награда на фестивала на българският игрален филм в Варна на следващата година. И така, Петър, отново е твой ред. Избирам анимация за 80 точки. Ето вечер за децата пускат филми на шега. В тях играят Барбарон. Някъде не знам къде. Едри колкото балон, всеки колко ли яде. Всички имат чудна дарба и за помощ, и за показ, щом прошепне татко Барба. Фокус, фокус, Барба, фокус! Те веднага се превръщат. Някак ти не знае как. В къща или в Албена, слушам те. Избързах, оцених си даже грешката, че съм избърсала вече, защото е прекалено елементарен въпросът, кой е този филм за 80 точки, но все пак ще го кажа, това е филмчето «Татко Барба». Пак мисля от края на 70-те, началото на 80-те години. Но предполагам със сигурност, че това не е въпроса. Познах, че това не е въпроса. Втори и трети шанс за Петър и Антон. А въпросът е, в кой град се ражда историята на Барбароните? А верният отговор е Париж, Франция. И това се случва през 1970 година. Тогава двамата аниматори се разхождат в Люксембургската градина на Париж. Изведнъж единия от аниматорите чува дете да казва на родителите си. Ба, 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 ба. И то, понеже не говори френски, аниматора имам предвид, не говори френски, пита другия какво означават тези думи. И всъщност обяснението е, че иска лакомство, което е подобно на нашият захарен памук. А на френски това се казва «la barbe à papa». Сега е времето за втората рекламна пауза в последния печели.
сега преди рекламите остана само един неотворен въпрос. Сфера дуети за 80 точки. Да видим в коя банка ще се настанят. Моля, видео. Видяхте група Сигнал с кавър на песента на Сузи Куатро Stumbling In In. В оригинал тя си партнира с известен английски певец Албена. Крис Норман. Ти току-що добави ни 80 точки в твоята сметка. И поведе в класирането Албена в самия край на втори кръг. Дуетът между американската певица Сузи Куатро и фронтменът на британската група Смоуки, Крис Норман, излиза през далечната 1978 година. А тук дуетната половинка на Йордан Караджов е певицата Юлия Джонголск. На първо място в края на втори кръг е Албена с 210 точки. Следвана от Петър, нашият предишен шампион, с 175 точки. Антон, само 50 точки са в твоята банка. Аз ти благодаря, че беше част от последния печели. Надявам се да отнесеш само приятни и хубави емоции от тази вечершното ви участие. Изпращаме те с много аплодисменти. Обичай и бъди обичан. Радвай се на живота. Той е прекрасен. Благодаря. Благодаря ти, Антон. Много се радвам, че участвах в последния печели и научих много нови неща. Изгледах анимации, които ми бяха напълно непознати и като се прибера ще проверя какво има в Златния фонд на БНТ. Дами и господа, Петър и Албена. Те успяха да се промушат през трудният втори кръг и сега ще кръсосат шпаги в трети кръг. А ето ги и нашите сфери в трети кръг на последния печели. Древноградски митични същества, като лъвовете, БГ Рок, пашмайстора, български президенти и домашна свиня. Правото да стартира играта в трети кръг, съответно получава играчът с по-малък резултат, съответно Петър. Какъв ще бъде твоят избор за сфери в първият спринт? За мен ще избера БГ Рок, за Албена ще избера като лъвовете. Албена, как оценяваш този избор? Примиренчески. А, тук не приемам такива позиции. Последния печели. Пожелавам успехи на двамата, но преди да видим какво става при лъвовете, отиваме малко при БГ Рока. И така, Петър, твоята първа минутка в трети кръг започва сега. Първата българска рок-група е създадена през... Пас. Коя легенда на щурците е сред членовете на първата българска рок-група? Киро Маричков. Правилен отговор. На коя българска група членовете са музикантите с артистичните имена Валю, Сашо, Троши и Жош? Пас. Казват, че без любовта прозаичен бил... Света. Правилен отговор. С кой български изпълнител щурците изпълняват песента Бяла тишина? С Георги Минчев. Правилен отговор. През високите огради, грабнали Бриджит Бардо, ловки като ягуари скачат върху... Пас. Вокалистът на D2 Дидо нашумя с участието си в кое реалити? Стар Академи. Правилен отговор. Станислав Сланев е вокалист на група Тангра. Как е неговото сценично име? Времето е неуморно. Обичам те до тук, до този мост, до тази... В последната секунда правилен отговор. Ето ги останалите въпроси. Коя легенда от Rainbow пя заедно с група Eridan през 2016 година? Джо Лин Търнър. Първата българска рок-група е създадена през 1962 година. А на коя българска група членовете са музиканти с артистичните имена Валю, Сашо, Троши и Жорж? Това са сребърните гривни. През високите огради грабнали Бриджит Бардо, ловки като ягуари, скачате върху... Седло! Станислав Сланев. Не мога... Стенли. А, ми разбира се! Станислав Сланев, вокалистът на група Тангра, е
Стенли. Голям любимец на баща ми е той. Да. Петър, успя да стопиш 50 точки от активен Албея. Но да видим сега какъв ще бъде нейният лъвски отговор. Твоята лъвска минута започва сега. Кой е водещ на детското телевизионно предаване като лъвовете? Пас. Една от рубриките се казваше Крушата не пада по-далече от... Дървото. Грешка, от баща си. Колко пъти в месеца се излъчваше като лъвовете? В месеца. Един. Правилен отговор. Кое е единственото изискване към представените песни в предаването като лъвовете? Да звучат за първи път. Грешка, да са на български език. Кой български изпълнител изпълнява оригиналната песен като лъвовете? Пас. Победителят в предаването като лъвовете се излъчва след гласуване от... публиката. Правилен отговор. Мотото на предаването като лъвовете е Деца за чудо и... приказ. Правилен отговор. Първите три места в предаването като лъвовете печелят следните награди. Музикален инструмент, плазмен телевизор, твоята минутка изтече, едноседмично летуване за семейството. Къде? На? Българското Черноморие, разбира се. Кой известен български рапър участва в като лъвовете? Криско. Криско. Коя българска фолк певица участва в предаването като лъвовете? Мария. Мария, точно така. А кой е водещ на детското телевизионно предаване като лъвовете? Ники Априлов. Ники Априлов. И последният въпрос от като лъвове. Кой български изпълнител изпълнява оригиналната песен като лъвовете? Това е Деян Неделчев. Или напоследък познат като Деян и Кебанът. Да видим сега какво ще се случи, защото ти имаш право да го върнеш на Петър, защото ти се налага да избираш сфери за теб и за твоят опонент. Но от избор за него е баш майсторът, а за мен е домашна свиня. Баш майстора Петър. Ако трябва да ги сменим с Бъд Спенсър, къде поставяш баш майстора? На мен ми изглежда доста интересна тема и мисля, че ще има хубави въпроси там, така че я предпочитам. Да видим. Първо обаче да се срещнем с домашната свиня. И така, Албена, твоята втора минутка в третия кръг започва сега. Домашната свиня е бозайник от кой разред? Прасето. Грешка, чифтокопитни. Пардон. Свинята е второто одомашнено животно след... Козата. Грешка, след кучето. За търсенето и намирането на кой деликатес се използва прасето? Имаш една минута, Албена. Пас. Доброто прасе яде какво? Всичко. Правилен отговор. За производството на какво най-често се използва свинската четина? За четки. Правилен отговор. Какви са на цвят иберийските прасета, от които се прави най-добрия хамон? Черно-бели. Грешка, черни. От кой продукт, добиван от прасето, се добива хайвер от сланина? Пас. В кое реалити майор Веселин Василев направи феноменално улавяне на три прасета в мазен басейн? Пас. Това може да се случи само в фермата първи сезон. Прасето смятат за толкова нечисто животно, че ако човек случайно го допре, веднага тича на реката и скача с дрехите в нея. Чии са тези думи? На Херодот. От каква порода е прасето във филма Господин за един ден? Странджанско. Точно така. Полудива странджанска. За търсенето и намирането на кой деликатес се използва прасето? За най-големия деликатес. За трюфели. Точно така. От кой продукт, добиван от прасето, се прави хайвер от сланина? Еми от сланината, разбира се, Албена. Как оценяваш твоята игра? Слабам. Имаш още един спринт, да се надяваме в него да се представиш още по-добре, но да видим какво се случва с баш майстора при Петър. Твоята втора минутка започва сега. Кой е сценарист и автор на книгите за баш майстора? Пас. Как е името на баш майстора? Пас. А какво зазижда в комина баш майстора като наказание на своя клиент Робеспиер Гълъбов? Пас. Как се казва вторият филм от поредицата на баш майстора? Пас. Какво слага в новоизмазаните стени баш майстора, за да накаже некоректния автотеникичия Алекси Бебов? Пас. Заради каква авточаст баш майстора обикаля цяла България, вместо да си почива на морето? Пас.
В коя държава отива баш майстора на екскурзия? Пас. Какви животни отглежда баш майстора? Фермер. Пас. Коя песен на Лили Иванова слуша баш майстора, когато колата отказва да запали в баш майстора на море? Пас. Селендури, мене ще ме минат. Веске! Музика. Кой е сценарист и автор на книгите на баш майстора? Това е Атанас Мандаджиев. А как е името на баш майстора? Рангеле! Какво зазижда в комина баш майстора като наказание на своя клиент Робеспиер Гълъбов в първият филм под поредец? А беше ти тура с шапката в комина. Шапка. Как се казва вторият филм от поредицата на баш майстора? Баш майсторът на море. Какво слага в новоизмазаните стени баш майстора, за да накаже некоректния автотенекеджия Алекси Бебов? Яйца в мазилката. Заради каква авточаст баш майстора обикаля цяла България вместо да си почива на морето? Гарнитура на главата на двигателя. В коя държава отива баш майстора на екскурзия? В Унгария. И какви животни отглежда баш майстора фермер? Естествено прасета. А коя песен на Лили Иванова слуша баш майстора, когато колата отказва да запали в баш майстора на море? Абракадабра! Абракадабра! Петър, доволен ли си от твоята игра? Абсолютно. Радвам се, че не опитах да дам отговор, защото всичките ще да са грешни. Не си ли гледал нито един филм от тези великолепни филми баш майстора? Моля те, направи го. Трябва да ти кажа, че Кирил Господинов прави феноменален образ във всеки един от тези филми. Дойде време за вашия финален спринт в трети кръг. Само 15 точки разлика. Албена, всичко е в твоя ръце. За него български президент и за мен древногръцки митични същества. Петър, как приемаш този избор? Очаквано. Мъжки? Спокойно? Да, абсолютно. Но преди да видим и да се запознаем с българските президенти, да видим кои са митичните древногръцки същества. И така, Албена, започва твоята последна минутка в третия кръг на последния печели. Готова ли си? Да. Тя започва сега. Как се нарича огнедишащата полужена полузмия? Горгона медуза. Грешка. Ехидна. Как е името на чудовището с 9 глави на дракон? Пас. Синът на Зевс и смъртната Алкмена се слави с сила. Кой е той? Прометей. Грешка. Херкулес. Кои са тези полуптици, полудевойки, които омайвали с вълшебните си песни мореплавателите? Пас. Кое е крилатото чудовище с тяло на лавица и глава на девойка? Пас. Кое нише морско божество? От кръста нагоре бил човек, а надолу имало опашка на риба. Русалка. Грешка. Тритон. И това е сина на Посейдон. Похитителки, богини на вихъра и смъртта са... Става дума за харпиите, Албена. Твоята последна минутка изтече. Кое е това митично триглаво чудовище, което бълвало огън? То се нарича химера. Най-известната от трите горгони, на която косите са измии, се нарича медуза. Кои митични същества представляват полухора, полуконе? Това са кентаврите. Как е името на чудовището с 9 глави на дракон? Хидра. Кои са тези полуптици, полудевойки, които са омайвали с вълшебните си песни мореплавателите? Морските? Сирени. Сирени, точно така. И кое е крилатото чудовище с тяло на лавица и глава на девойка? Това е сфинкса. Албена, това ли беше по-малкото зло за теб? Защо не взе българските президенти? Не бях сигурна в темата. Така предпочетах. Сигурно е било грешка. Ще те попитам обаче след като мине играта на Петър отново. Тя започва сега. Според Конституцията, президентът се избира пряко от българските граждани за срок от колко години? От 5 години. Правилен отговор. Колко пъти може да се преизбере български президент? Може да има 2 мандата, значи да се преизбере веднъж. Правилен отговор. В новогодишната реч на кой президент по погрешка се появиха колорадските планини?
Росен Плевнелиев. Плевнелиев, правилен отговор. Каква беше професията на Румен Радев преди да стане президент? Летец. Правилен отговор. А президентът упражнява контрол върху законодателната дейност на Народното събрание чрез правото на отлагателно вето. Правилен отговор. Български президент е началник на всички обединени въоръжени сили в страната. Как още се нарича тази негова длъжност? Главен главнокомандващ. Правилен отговор. Кой е сегашният вице-президент? Забравих я. Да. Пас. В кой град е роден президентът Петър Стоянов? Пас. Твоята минутка изтече. А Петър Стоянов е роден в Пловдив. Математическа гимназия в кой град завършва с златен медал Румен Радев? Хасково. Според сайта на президентството на Република България, колко чужди езика владее президентът Румен Радев? Поне три. Да. Английски, немски и руски. А кой е сегашният вице-президент? Илияна Йотова. Албена, обещах да те питам, дали фатално не сгреши в последното раздаване на да. Сферите? Сгреших така, е. Какво да се прави на игра, като на игра? Аз ти благодаря за това, че беше благодаря. При нас. Пожелавам ти много-много сбъднати мечти от тук нататък. Благодаря. Благодаря ти, Албена. Човек, че тества себе си, тества знанията си, тества докъде се простира общата му култура. За първи път ми, никога не съм участвала в подобно състезание и за мен беше забавно. Този път, за разлика от миналия път, не ти се налагаше да даваш верен отговор последната секунда. Съвсем спокойно си осигури победата тази вечер. Аз те поздравявам. Благодаря. За поредната победа, доволен ли си? От днешната победа съм още по-доволен. Чувствах се доста по-спокойно, по-уверено и мисля, че демонстрирах знания за разлика от късмета, който имах в първата вечер. Точно така. Демонстрира знания, които много рядко се виждат в толкова млад човек. И това наистина е достойно за аплодисменти, Петър. Благодаря. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Знаете ли, радвам се изключително много, че са минали хиляди години и сега не е възможно да видиш човек, който се хвърля в реката, само защото се е докоснал до прасе. Лично аз познавам единствено хора, които след това бързат да се хвърлят върху червеното винце и не скачат в никакви реки. Еволюция, както се казва. Това беше всичко за днес. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам приятна вечер. Бъдете богати на приятели и на много емоции. На здраве!